Здравейте, прекрасни хора! Аз съм Биляна и тук и сега започва поредният епизод на Аз съм. За мен е винаги огромна чест, радост и отговорност да съм с вас. Подсещам ви отново, последвайте, абонирайте се и ни слушайте в канала ни в YouTube, на План-To-Be Генератор, както и в Spotify. Ако изберете да подкрепите работата ни в този подкаст на екипа и моята, можете да направите дарение към сметката на фондация МС Мога Сам с основание подкаст Аз съм, а информация за сметката ще намерите в описанието на всеки епизод, както и в сайта на plantobe.net. Благодаря на всички, които вече ни подкрепят с дарения, за да може този подкаст да съществува, както и на тези, които тепърва ще го направят. Коментирайте, споделяйте и ми давайте обратна връзка, защото тя е важна за мен. Важна е и за това да популяризираме пътеките ни за споделяне и на епизодите, и на цялата ни работа, свързана с това да ставаме все по-будни, смислени и здрави хора. Музиката на Емилиан Гацов Елби, която чувате в началото на всеки епизод, можете да слушате и самия му край. Останете насаме няколко минути след като приключи нашата среща и се насладете на усещанията си. Благодаря ви за доверието. Започваме. Днес темата е План да бъда. Ще говорим за програмата Plan-to-Be, План да бъда или още планът, както някои хора я наричат така, съкратено, разговорно. Програмата е единствената по рода си в световен мащаб, без да преувеличавам изобщо. Тя е точно това, за което говоря. Тя синхронизира в себе си опитността на йога, мъдростта на медитацията, психологически тренинг и ритмични и омейхотерапии. Провежда се на релаксиращо място, в мълчание и изолация, предоставя на участниците време в тишина, чиста храна, ежедневни лечебни терапии и практики, спомагащи за постигането на истинско и дълбоко разбиране за тялото и душата. Програмата се провежда в малки групи от лимитиран брой участници. Накратко, това е План да бъда. Това ще намерите и в сайта на plantobe.net. Това е програмата, която се случва в рамките на 10 пълни денонощия. И всичко, което правим, го правим с много търпение, дисциплина, любов и взаимно доверие. Тази пролет за 6-та поредна година заедно ще проведем 15-то издание на програмата. Ще се случи от 31 март до 11 април и в този момент мога да кажа, че има едно свободно място. Общо са преминали над 180 човека. Най-младият участник до тук беше на 18, но тази пролет идва още по-млад участник и той е на 16, а най-възрастният е на 82. И всеки път е специално. И за мен, и за целия екип. Всеки път израстваме заедно. И всеки път хем е еднакво, хем е много различно. Създадох тази програма с огромното си желание да споделям с хората и да им давам не просто някаква надежда, а истински решения. За тази програма може да се каже съвсем спокойно, че е бутикова и лимитирана. Вече правим само по едно издание на година. И друг път съм го казвала и самите участници го споделят много често, че тази програма наистина не е поредният йога ретрит, някакъв йога ретрит, на който са се записали, а е акт на пълно себеотдаване на всички, които изграждат смисъла и значението на програмата. И тук, след това кратко представяне, искам да ви представя и да благодаря на екипа на План да бъда, основните водещи, които са пред мен в студиото, Калина Радичева, която можете да си отворите, ако искате, епизод 1 на Аз съм, видеоформата Аз съм, и да видите мой разговор с нея. И също в канала на Мога Сам и зная как имам и там разговор с Калина, който правихме в нейния дом.
заедно с котарачката. Да. И психотерапевтът Лилия Папганчева, която също в канала Мога сами зная как, и имаме разговор с нея, правен преди известно време, години. И това са двете основни водещи на програмата, както и един отбор, истински отбор юмейхотерапевти, най-добрите в България, които стават все повече и повече и идват на всяко едно издание на тази програма, защото юмейхото е огромна част от нея. Най-ценното в нея е, че всички сме заедно. Заедно сме с участниците, ставаме заедно в 5 сутринта, заедно сме в йога практиката, заедно сме в вечерните медитативни сесии, заедно сме и в някои психотерапевтични практики и няма този е по-важен, онзи е по-напред и по-осъзнат. Всички сме на един път и го вървим заедно. Тези, които са по-напред, помагат на другите и водят, а за да водиш обаче трябва наистина да си израснал и да си практикувал, да си пример, да си всеотдаен и да протягаш ръката си с истинска любов, защото само така се гради доверието. И ето за това всъщност програма План да бъда за мен е шедьовър, защото тя е изградена от любов и доверие. Мога много да разказвам за нея, защото е едно от любимите ми свидни творения, но ще спра до тук. И ако аз някакси без да се омаловажавам или да преувеличавам съм нещо като майката и бащата на План да бъда, Калина и Лили са добрите феи кръстници, без които това нямаше как да се случи по никакъв начин. Така че още веднъж ви благодаря и ви благодаря за това, че сте тук заедно с мен, за първ път го правим това. Знаете ли? Правили сме 14 издания на програмата, 6 години са минали, говорила съм по-отделно с вас двете, но за първ път се събираме заедно. Да, добре дошли! Добре заварила, Биляна. Радвам се да съм тук. Че сме се събрали. И аз много така. Много се радвам. Преди да започнем, само ще кажа, че преди няколко години една от участничките в програмите, която между другото стана един изключително добър юмейхотерапевт, ни направи един подарък и ни кръсти по един много интересен начин. Тя каза, че ние сме триобилка. Това е всъщност сбор от нашите от нашите първи букви или срички на нашите имена Би, Л и К и ни подари по една много красива кукла, малка вещица, която така носи атрибутите на всяка една от нас и е изключително вълнуващо. Даже това си казахме преди малко, като се снимахме, че можеше да си изземем куклите, тотемите. Да. Те са пазители на нашите работни места. Да, там така че триобилка в цялата си прелест са тук. Калинка, аз, понеже в аудиоформата реших, че няма да се напъвам безкрайно, така дълго да представям хората, защото каквото и да намеря като информация сега, не за вас не важи това, защото ви познавам много добре и много отдавна, но искам хората сами да се представят. Коя си ти днес? Тия дни си мислех, че отново доста съм разширила, така разтворила витрилото на всички пътечки, по които вървя. И си казах, пак се разпилях, пак много неща правя. Основно бих казала, че съм юмейхотерапевт. Учител по йога също отдавна, даже отпреди да съм юмейхотерапевт. Но основната ми работа, това, което всеки ден ме завежда на работа, е юмейхотерапията и хората, които срещам във връзка с това. Водя йога в малки групи или индивидуална в моето студио. Водя йогата и медитацията в програмата План да бъда. Обичам да пиша, обичам да пея в хор. Напоследък завърших едно дълго обучение по гласова терапия и в момента вече съм и сертифициран гласов терапевт. Мислех, че го уча само за себе си и за това да подобря своето звучене, своя глас. Но се оказа, че много хора сега ме питат и ме молят дали не мога да работя с тях гласово. И се получи така, че и това започнах да правя. Гледам да не ги мешам. Гледам така да има паузи между отделните неща и теми.
да имаш много инструменти и просто в зависимост от ситуацията да решаваш кой е най-подходящия. Да, всъщност имам много инструменти и това много ми харесва. Въобще не ме натоварва. Напротив, сякаш ме прави все по-свободна в терапевтичната ми работа да избирам какво за кого е най-добро в този момент, от какво има нужда. И така, харесва ми тази многоспектърност на моята работа. Лили, ти коя си днес? Първо искам да се свържа с това, което Калина каза, защото до голяма степен по това всъщност много си паснахме в работата заедно. Това, че имаме арсенал от инструменти, които не спираме да ги запълваме с нови. Иначе аз съм основно последните 20 години съм терапевт. Имам си кабинет, правя такива едночасови сесии, срещи. Но освен това започнах да правя и ретрити групови, след като започнахме план да бъда и други. Последната ми специализация е в работа, терапевтична работа с психотропни растения, което в момента много ме вълнува, като там, докъдето в момента науката е стигнала в изследване на психичното здраве и начини да му бъде подпомогнато. Иначе съм специализирала и спортна психология и няколко други неща, които са в парадигмата на енергийна психология. И да, вада инструмента, който смятам, или комбинацията от инструменти, които смятам, че са адекватни за човека срещу мене и ги използвам по начин, по който сметна за адекватно, за полезно. А иначе обичам да спортувам, това е голяма част от мен всъщност, общуването с природата. Кайтсърф, планини, ски. Последното нещо, което хванах е китара, почнах да свира и пея. Последните няколко месеца. Занимавам се също, изучавам стари български лечебни практики с билки. И това е много ме вълнува това в момента. Ти имаш ли усещането за разпиляност? Не бих казала, защото много внимавам нещата, които правя работно, да са в парадигмата на това да бъда в лечебно полезна на хората, с които работя. Mm-hmm. А иначе хобитата ми съм си позволила да са навсякъде. Естествено. Да. Казва, че за да станеш много добър в нещо, просто трябва да се концентрираш в това нещо, за да станеш много добър. Но истината е, че за да станеш добър терапевт, а вие и двете сте такива терапевти, за да станеш добър терапевт, наистина трябва да имаш така един хубав колан на кръста си с много инструменти, които не просто да си ги взел като сертифициран ученик някъде, ами да знаеш какво да правиш с тях и затова трябват много години и много опит и много работа с самия себе си. И двете сте в план да бъда, както каза Калина, тя каза, аз водя и йогата, и медитацията. Лилия тази, която води как ги наричаше ти? Психологическия тренинг. Психологически тренинг. Това е вярно, но не е напълно, защото това, което аз искам да кажа за тях двете, е, че те не просто водят тези практики, те водят целият процес. И всъщност работят заедно и си говорят всеки ден и наблюдават групата всеки ден и са готови да променят, ако това се наложи, но не го правят просто аз влизам, вода йога и си тръгвам, после вечерта виждам групата отново, защото ще правим медитация. Напротив, и едната, и другата влиза в практиките на съответно на другата водеща, така наречено, и знаят какво се случва през деня с цялата група и какво точно е казала едната и какво е казала другата. Това е изключително сложно. Осъзнавате ли, че всъщност никой не прави такова нещо? Толкова сложно. И толкова обвързващо и отговорно. Били ли сте на нещо, което да е било толкова ангажиращо за тези, които са създали нещото по този начин? Аз бих казала, аз не го възприемам като сложно, защото ние така сме го създали процеса, че то е много естествено всъщност се получава така за нас. Аз ако искам да съм
полезна на хората и на групата, е важно да знам какво и се е случило през определените практики. И някакси е много автентично, иначе няма да присъствам автентично и в своите практики. Да, всъщност уникалното нещо на План-to-Be, едно от много уникалните неща на План-to-Be е, че всички терапевти, аз, Лили и екипа от Юмейхо терапевти, всички заедно участваме във всичко през цялото време. Тоест никой от терапевтите няма някакво си такова изолирано за себе си време извън процеса. Всички са в процеса от началото до края на деня. И това е едно от много уникалните неща. Всички са, както аз и Лили, сме постоянно вплетени една в друга в работата си, така и Юмейхо терапевтите са постоянно. Те са на йога практиката, те участват в медитацията и те получават инструкции от Лили за нейната работа през деня, за това да знаят, защото те нямат време да участват в психологическия тренинг, но знаят през какво в този ден техните пациенти ще минат с Лили, така че всички постоянно са в процеса. Самите участници са 8 часа заети, плътно 8 часа са заети, като между тези заетости имат такива времеви периоди, в които имат лично време да се разходят или време да си починат малко, да обядват, да закусят или там каквото има по програма. И буквално от 5 сутринта до 9 вечерта времето е разграфено и всички си го спазваме. Това, което искам да те питам тебе, Калинка, защото ти беше всъщност човека, на който споделих какво ми е в главата и какво съм намислила. И освен йогата и медитацията, които са изключително важни, това, което обаче влезе в тая програма, е нещо, което никъде не се прави по този начин и това е ритмична юмейхо терапия всеки ден, в продължение на 10 дни. И ти като юмейхотерапевт и учител, всъщност ти вече създаде школа буквално в България. Има много хора, които са преминали през твоята школа. Голяма част от тях идват вече и на План-to-Be. Какво всъщност, защо според тебе Юмейхо в такъв ритъм и в такава конфигурация работи по този наистина много добър начин? Ние виждаме невероятни резултати накрая. Всички ги виждаме. Да, малко е трудно да се каже доколко точно е Юмейхото, защото в рамките на План-to-Be наистина всичките неща работят толкова много в синхрон помежду си и заедно правят нещото, че не можем да изолираме Юмейхо, да кажем точно Юмейхо направи нещото. Но Юмейхо по принцип наистина, след като това е моето основно занимание, аз смятам, че това е наистина една великолепна терапия. Познавам всякакви много неща. Говорила съм и с хора, които познават всякакви много неща, като в посока на масажите, на лечебните масажи. Но всички са единодушни, че Юмейхо е може би най-завършеното, най-пълноценното, най-терапевтичното нещо. Кажи защо? Сега, аз знам, защото освен всичко останало съм и как се казваше, изкарах Юмейхо първо ниво в твоята школа за себе си, защото исках да науча повече и знам защо Юмейхото е това, но просто ти разкажи защо, защото някои хора за пръв път чуват Юмейхо в План-to-Be. Да, Юмейхо е цялостна терапия и тя работи с въпроса за баланс. И то за въпроса за баланса на всички нива в човешката цялост, в човешкия организъм. Говорим за физическия баланс, т.е. за центъра на тежестта, чисто физическия, който когато се размести, причинява страшно много голям процент от всички проблеми, които имаме в тялото и от всички симптоми и диагнози, които отключваме. И това го знаят много добре китайските лечители, японските лечители. Всъщност Юмейхо има своите корени в китайската медицина и е авторски масаж на нашия японски учител, който през Китай е направил тази система. Тоест китайската традиция много добре познава въпроса за дисбаланса, за отклонението от симетрията.
и това какво тя може да направи в цялостния организъм. А какво може да направи съответно лечебно, когато симетрията на чисто физическо ниво и баланса на енергийно ниво бъде върнат в един организъм. И всъщност тази симетрия и този баланс се разглеждат. Това е базата на Юмейхо като разбиране и като подход. И, значи, аз понеже съм правила 10 ритмични юмейхотерапии в градски условия, нали, това беше мой опит, когато мислейки за тази програма и знаейки, че нещо трябва да се случва с тялото всеки ден, просто бяхме си говорили много, ти ми разказваше, че има такива протоколи, в които се правят 10 или дори се правят, има такива, които се правят дълги часове, няколко терапевти се сменят върху един и същи човек, зависи от проблема, който има да се решава. И когато аз за първ път го направих изнесена от града, изолирана от всичко това, съчетано с йога, медитация и всичката там психотерапия, която е всеки ден, просто видях как то Юмейхо си работи в града. Т.е. аз и тук хода на Юмейхо. Но това, което се случва там, е все едно да дадеш, как да го нарека, по-скоро като че ли да смажеш целият този механизъм и той е по-лесно да започне да се подрежда. Лили, ти какво мислиш? Понеже ти пък си от другата страна, хората там работят с телата си, работят с психиката си, виждаш какво се случва. Ти отпреди това имаш наблюдение. Вие и двете имате наблюдение всъщност върху тях. Но как се съчетават тия неща и защо всъщност е толкова успешно това, което се случва по време на програмата? Според теб. От психологическа гледна точка, много състояния и физически имат са на психическа основа. Дори само ако си мислим за парасимпатиковата нервна система, до каква степен влияе тя върху здравето на тялото, тя до голяма степен пък се влияе от психиката на човека и от емоционалното му състояние. Така че има много пътеки доказани, защо правейки психотерапия, ние си помагаме и на тялото и обратно. И просто в този случай се получава много жива връзка, защото е абсолютно всеки ден и много интензивно и по няколко пъти на ден по различен начин всъщност ние разкопаваме и психиката, и телата си. Абсолютно разкопаваме. Да. Защото е вярно, нали, ако ни е блокирано тялото, ако тялото е като бетонни блокчета, каквото бях аз, когато се запознах с Калина, тя просто видя едни бетонни блокчета, подредени едно върху друго. Колкото е по-негъвкаво тялото, толкова е негъвкава и психиката и толкова си блокирал и всичко останало. Жизнените потоци. И Юмейхото аз съм виждала и съм го преживявала в момент на терапия, когато всъщност тялото започва да отпуска все повече и повече, все повече и повече. Енергията някакси се задвижва, баланса започва да се връща. И ти започваш дори да изваждаш от себе си неща, които не са за тепиха на Юмейхо, а по-скоро, нали, за кушетката на психотерапевта. Но то започва да се случва съвсем естествено, просто защото ти изведнъж започваш да махаш всичко, което ти е, как се казва това, което задръства реките, нали, някакви букуци, същото нещо е. Буквално потоците потичат, жизнените потоци. И така, кое е всъщност нещото, което всеки път някакси ви кара да ви е интересно, защото отиваме за 15-ти път след един месец и половина. Кое ви е това, което ви държи страстта към това, което се случва на всеки един план да бъде? Който иска той да отговори. Вие се разберете помежду си. В и двете всъщност. Този тип работа, интересното е, че винаги канавата е от различни хора. Тоест, ние по дефиниция всеки път е абсолютно различно. И ние двете имаме такава хуманистична, екзистенциален интерес и любопитство към другия човек. И към лечебния процес, който може да се извърши. И затова, според мен, това е много силен импулс. Този чисто професионално любопитство и желание да се види какво още може да се постигне. И другото е, че никога не правим едно и също. Тоест винаги гледаме нещо ново, нещо различно, някаква друга хрумка, нещо друго, през което ние самите сме минали, защото ние също се променяме и трансформираме през тези колко години станаха вече, не съм ги броила. Всички се променихме много. Да. Станаха 6. И съответно и това, което ние
предлагаме, аз мисля, че е много различно. Връщайки се назад към моите стари записки, имам ги. Да, сигурно. Това е шега, защото казах, че не ползва бележници и не пише на ръка, но шега беше това, Лили. Да. Калинка, тебе какво те държи при положение, че само да кажа нещо, още преди първото издание на План да бъда, понеже познавах Калина много добре, по-добре, аз Лили се запознах благодарение на Калина, защото те се намериха двете, но познавайки я нея, знаех, че тя много обича да импровизира и била съм на такива малки йога лагери с нея и всеки път някакви различни неща и хрумуват. Прави си, всеки ден може да прави различни йога практики и така нататък. И тогава едно от нещата, в които някак си я помолих да го направи, и както казваш, тя така ме върза в това, да направи един йога комплекс, който да не се променя никога. Тоест, дори да има някакви промени, основата да си остане базисна, за да може хората, когато го направят 11 сутрини, просто да си преберат вкъщи си един инструмент в джоба. И всъщност това много не мърда. Нали? Да кажем, че... Почти никак не мърда. Да. Малко, много лекичко се е допълвал, може би, разкошен е йога комплекса. Не знам тогава как го създаде, но... Мислих го. Мислих го преди първия план. Да. Исках да бъде максимално универсален, така че да даде всичко нужно на тялото, без да го претоварва, но да може хубаво и вярно да се надгражда след това. И кой където и да отиде след това на йога, да си има в тялото една изградена основа, която е здрава и вярна. А също така да може да се ползва като комплекс такъв какъвто е, защото е много пълноценен. Единственото, което липсва, може би, са малко обърнатите пози, но аз не искам да товаря една непозната група или въобще такава група с по-трудни пози, с обърнати, например, не искам. И разбира се, че всеки, който иска да продължи с нещо, да надгражда, винаги има тази възможност. Да, истината, че ми беше трудно да си го представя, как така ще стоя 10 дни блокирана в един и същи комплекс, но постепенно, благодарение на твоето настояване, изградих голям интерес и уважение всеки път към тази неизменност на комплекса. Защото виждам как точно тази повторяемост работи и изгражда едно ново тяло. И практически до края на комплекса всеки път, до края на 10 дни, всеки път виждаме едно невероятно израстване, укрепване и подобрение на телата в този йога комплекс. Разбира се, с помощта и на юмейхотерапията, с помощта и на спокойствие, което настъпва и в работата с Лили и всичко останало и в медитацията. Но до края не може човек да познае тази група, която е започнала с точно това, което завършва. А притесняваше ли те факта, че идват доста хора, които с вече някакви физически ограничения, макар че само да кажа, че когато си мислех и измислях тази програма, винаги на първо място приоритетно ми е стояла думата превенция, че това е с цел превенция. Това не означава, че ако вече имаш някаква диагноза, не можеш да се погрижиш за себе си, но превенцията седи най-отгоре. Но факт е, че винаги имаме едни около 30% от участниците средно, които са с някакви диагнози, физически ограничения. Ти не се ли притесняваше от това, че ще има хора, които няма да могат да правят този комплекс? Много малко време имах да се притеснявам или успях да се притеснявам, защото всъщност още на втория план имахме много тежка група с 6 души с множествена склероза, някои от които са сериозни ограничения. Тотално обездвижени. Тоест това беше от 10, от 12 души участници, имахме 6 с доста проблеми. Разбира се, че е сложно, като си помисля, че аз искам на всеки един човек, не само с МС или с проблем, на всеки един човек да обърна внимание, да му помогна да напредва, да го забелязвам какво прави. И ми беше ясно, че такава сложна група ще ми създаде доста трудности. Но защо беше кратко времето да се притеснявам? Защото се оказа, че и ти, и Лили, и всички юмейхотерапевти
страхотно ми помогнаха. Още тогава първия път, когато имахме толкова проблеми. Просто всички ставаха, започваха там около себе си, понеже терапевтите са там, ти си там, Лилия там. Всички, които имат опит, познават комплекса, стават веднага и почват да помагат. Един си взима този да му помага и това почва да си укрепва до края на плана. И всъщност се оказа, че аз имам много помощници. И че всички, които знаят за какво става дума, просто са в процеса и помагат. Аз мисля, че наистина йога комплекса стана много хубав монитор. Защото всички знаеме първата сутрин. И всяка една от нас знае как изглежда 11-та сутрин. И това се случва само за 10 дни. Невероятно. Аз съм наистина по някой път, особено с тези хора, които са трудно подвижните, като видя при тях какво се случва. С изправените крайници, тези, които буквално им се изправят краката, направо си казвам, наистина... Крепналата мускулатура. Да, наистина любовта и доверието работят и в тази посока и то много. Когато имаш доверие на процеса и му даваш максимум, който можеш да му дадеш, независимо какви са ти ограниченията. Лили, ти какво ще кажеш за тези хора, които са в тази ситуация, които идват на план да бъда? При тебе, от твоята гледна точка, как изглеждат това другото разкопаване? При мен не толкова дали физически имат някакви затруднения, но има хора, които имат огромно недоверие към психотерапевтичните процеси. Или нежелание да се включват, или от позицията на аз ги знам тези неща, правил съм ги. Нали? И трите варианта, почти във всяка група има някой представител. Няма нужда всяко едно нещо, което ние правят с мен, да е полезно за абсолютно всеки по еднакъв начин. Дори в йогата не е всяка асана еднакво полезна за всеки. Така че аз гледам с разбиране на това. Така или иначе, в повечето хора, повечето неща им вършат работа. Лили, ти как се съгласи да дойдеш при положение, че ти беше обяснено, че ще правиш групова психотерапия без хората да могат да говорят? Подишах малко първо, преди да отговоря. Абсолютно знаех, че веднага искам да скоча. Просто иска така малко да помълча, преди да кажа да на Калина. Обичам предизвикателствата. Не смятам, че има формат, в който човек не може да измисли нещо. Така че с такава нагласа го започна. Мисля, че и сега, като кажа на колеги, нали, че правя психологически тренинг в мълчание, нали, ме гледат много странно, със сигурност с недоверие какво точно се случва. Но ми харесва това, което се случва. На мене също. Аз знаех, че не знаех как, със сигурност не знаех как, но знаех, че е задължително. И това, че не е правено, не означава, че няма как да бъде направено. Може би е правено, ние не знаем, но няма значение. Това, че Калина е юмейхотерапевт и води йога, трябва да ви кажа, че така комбинация няма... Как се казваше? Невероятно добра комбинация. Не, как беше в 3 в 1? Неочаквано добра. Всъщност това е очаквано добра комбинация, защото няма как по-добре един човек, който преподава йога и то в тази идея и концепция, която е Айенгар йога и класическата хималайска йога. Да, но ние и ти използваш много от приемите... Аз и в йога използвам много широк спектър от традиции. Така. Въпрос е обаче, че ти в юмейхото подреждаш тялото, изправяш енергиите, балансираш нещата и след това с йога, по начина, по който ти я преподаваш, е съвсем различно. Йогата наистина в стила на Айенгар е много близка до юмейхо като идеология. И наистина точно тази геометрия на тялото, тази правилност на построяване на позите, правилност на построяване на геометрията на тялото стои в двете изкуства. Така че те много добре си сътрудничат, много добре си пасват. Имам приятели, учители от традицията на Айенгар, които са ми казали, когато съм им правила аз юмейхотерапия,
Те са казвали, това ваше юмейхо е една йога на енгар за мързеливи хора. Да, пасивна някакси, да. Така че те и самите енгарци са ми признавали, че нещата са много хармонично, работят заедно и си приличат като идея. Лили, от тези хора, които минават през план да бъда, аз никога, в смисъл, това не е предмет на разговор. Тоест, само да кажа, че тайната между клиентите на Лили и участниците в програмата, тя си остава, тя не споделя с нашия целия екип някои неща, които не се споделят. Искам да го знаете това нещо. Ние не обсъждаме всички участници по начина, по който може би хората си мислят. Обсъждаме само основни и важни неща, когато това се налага. Но имаш ли от всичките тия, те са около 180 човека вече, минали през програмата, имаш и някой човек, който ти се е забил в главата като нещо, което много те е впечатлило, изненадало, нещо, което дори ти е дал някакъв урок, или нещо ти е казал пък на тебе по начина, по който един човек може така веднага да ти изплува. Няма да ми изплува един човек. Няма, защото по някакъв начин от всеки... Не, това е банално да кажем, че от всеки човек се учи, но е факт, защото човек е вселена и по различен начин общува, възприема. Не мога да кажа за един човек. Впечатляват ме хората, които след това продължават да работят. Всъщност тези са хората, които най-много ме впечатляват. Защото на края на план да бъда, аз ги наблюдавам хората в очите, в лицето, в начина по който се движат, нали, микромимиките. Научила съм се тези неща да ги улавям вече. Дори в началото имахме с теб идея да им снимаме лицата първия ден и после лицата на последния ден, но това е просто сложно за организация. Но аз ги наблюдавам. Техните лица са различни. Погледът е различен, начинът по който се движат. Всички го и то не е само това. заради юмейхо и йогата, просто заради психичното промяна и движение вътрешно, което се е случило. Така че това го има. Една обща ведрост има в хората. Кой е повече, кой е по-малко, но ведрост имаш във всички, да. Сила, отпуснатост. Да. Но това всички го имат на края на плана. Но тези, които продължават, са тези, които най-много ме впечатляват. Защото също така много добре съм наясно, че голяма част от тези неща, ако не се продължат, нали, наклонената плоскост почва да ни влече. Да. То идеята е, всъщност моята идея е, че 10 дни е максималният минимален срок или минималният максимален срок, в който да сложиш себе си във всичките си аспекти в един различна среда, нов ритъм, добър за тялото ти, да направиш важните неща, които са свързани с всичко, което го имаме като техники заложено в програмата, и след 10 денонощия сам да разбереш, че това работи. Тоест, не някой да те убеждава да направи това, защото това работи, а то да остане в тебе като усещане, че аз вече това съм го преживял. Аз успях за 10 дни да направя тези неща. Че ако посвета още 300, след една година може да съм на друго ниво, тотално. Аз мисля, че дори да не продължават да работят, много по-големия процент може би не продължават. И не продължават в този дух. Те не продължават в този интензитет, защото то не е възможно. Дори да не продължават въобще. Аз мисля, че този спомен остава в психиката, със сигурност. Тялото, в паметта на мускули, това преживяване, на нас в спомена. Това преживяване остава и то винаги може да дойде на помощ и да се активира. Дори да не продължават. Разбира се, впечатляващо е, когато продължават. Аз продължаването не го имам предвид, че точно тези практики, точно в тази последователност трябва да се случат, но да продължат да работят върху себе си. Независимо в каква модалност. Това е хубаво да имаш този спомен, че си и вяра, че тялото, умът ти може да постигне тези неща, но ако не продължаваме да ги поддържаме, те увяхват. Аз абсолютно го вярвам това. То е като да сложиме семенцата в градината, да ги поливаме известно време, защото те ще си растат сами. И я пораснат, я не, но в крайна сметка те са там. В смисъл има ги в един момент, когато установиш, че много хора са ми го споделяли това,
като, както казвате, като почне да ми... имаше един израз, който всички употребявах и аз точно сега го забравих. Един вид, нали, докато ми е още горещо всичко, защото всички си тръгват много мотивирани и много вдъхновени, си казват, сега ще почна, ще живея в този ритъм, ще ставам в 5, ще правя тези неща, ще правя това. Разбира се, нали, балансирано с всичко, което трябва да правя в ежедневието си. Само, че това е много бързо. Аз го знам и по себе си, как някак си изчезвал някъде. И това, което и казвам на всички, просто запазете ритъм, някакъв ритъм, който вие си създавате и си кажете, това ще правя. Ще живея в ритъм. Да. Това ще правя. Защото аз не за пръв път и друг път съм го казал, когато аз разбрах за ритъма, когато се чудих защо не ми се получават нещата, в Индия всичко е наред. Връщам се тук, всичко е наред, изведнъж бам, изчезва всичкото наред и аз пак почвам да мисля как ще ходя в Индия да се лекувам и пак така, и това е много уморително. И си спомням, че всъщност аз даже съм казала, ще отида да надпиша тая плочка на Стефан Караджа. Аз тогава даже спрях на тази улица върху тази плочка, която леко се мърдаше. Така спомням си как седях там. И сам, ритъма бе, Биляна, ритъма. Ма се едно някой вече му беше дошло до гуша от мен. И ми говореше и каже, ритъма бе, просто си следвай ритъма. И аз сам си казвам, разбира се, че ритъма. И ритъма е в основата на програмата, всъщност. Всъщност усещането за ритъм да се изгради също, освен всичко останало. Усещането за ритъм и как той работи в теб. Да, това е много важен пример от този процес. Аз мисля, че това е всъщност нещо, което някакси споява всичките неща, които правим в програмата. Държи ги по един много красив начин. Калинка, ти помниш ли нещо, което се отличава от всичките тия? Да, аз бих искала да кажа впечатляващо нещо. С Лили винаги като се срещаме предварително с участниците, защото ние имаме една предварителна среща, в която да се запознаем с групата като цяло. Първо интересното е, че винаги всяка група е изключително различна, както каза и Лили. И ние след първата тази предварителна среща с Лили изведнъж ни хрумва заглавието, темата, общата тема за всички. Някак всяка група си носи своята тема. Така. Това е също едно уникално интересно нещо, че всеки път групата работи от наша гледна точка по една своя различна тема. Но за мен най-впечатляващото е, имаме при тези първи срещи още едни трудни хора, трудни характери. И хора, които така слагат, настръхваме, нали, спрямо защото това, имат съпротиви. Да, имат съпротиви, огромни, доверие. Личи си и нямат доверие. Да, личи си, че идват с огромно недоверие, с намерението да ни изпитват, нали, да ни слагат пред изпитанието себе си. И за мен най-ценното е, когато такива хора дадат доверието си и си тръгнат в съвсем различен в съвсем различна нагласа. На ума, на отношението. Въобще те се променят. И тази промяна, която от пълното недоверие, от враждебността, нали, си казвам, тук ще е трудно. Всъщност, това са най-впечатляващите за мен хора, които накрая всичко това е измито и променено. Всъщност, нямаме такъв случай, който да е тръгнал така и да не се променил, да не е стигнал до доверието накрая. Мисля, че нямаме ли. Те в момента, в който започнат да се свързват с себе си, установяват, че няма как да го живеят този живот със себе си, ако няма доверие към себе си и към нещата, които избират да правят. И те са там, защото ние сме на това място, заедно с този човек, за да му помогнем в този процес. Те го разбират, усещат го, понякога дори не знаят как точно да го формулират и осъзнават го много на такова много дълбоко, според мен, ниво, но те връщат доверието към себе си. Точно това е много важно, че като го открият, защото в този процес те виждат на какво са способни, как могат да се променят, че всъщност в тях има и сила, и дисциплина, и всичко, което им е нужно. И изграждайки това доверие, после ни го връщат, нали, като отношение. Това за мен е най-впечатляващо. Имам такъв един набор от хора, които си ги спомням и с много приятно чувство. Както казах в началото, за мен програмата е шедьовър, наистина, без изобщо да се притеснявам, че е нескромна. Няма за какво да скромнича. Програмата е шедьовър. Тя е шедьовър не само заради
любовта и доверието, които са буквално нишките, от които плетеме тази програма, а и защото точно този ритъм, в който влизаме всички, и начина, по който построяваме цялата програма, всъщност създава един поток, в който влизаме ние. Ние нямаме, в смисъл, дори Калина и Лили, които няма проблем да си ползват телефоните, те ги ползват евентуално за нещо свързано с интернет и като цяло, и музика, и те сами се откъсват от света, който е извън програмата. Никой не ги кара да го правят това задължително и на сила. Това е всъщност влизане в потока. Художниците, ако трябва да направим аналогия с художниците и техните шедьоври, могат да създадат шедьовър само когато са в поток. Иначе не става. Така че затова ние правим истински шедьовър. Сега да ви кажа аз като се зададох този въпрос, трябваше и аз да отговоря на него. Кое е нещо, което изниква в главата ми моментално, и това е, разбира се, най-възрастният участник. Баба Георгина. Георгина, да. Георгина на 82 години беше, когато се появи. Сега вече е на сигурно 84-85. Скоро някъде се бяхме видяли случайно. Тя се появи в последния момент. В една от 5 дневните версии имаше и такава, но ние се отказахме да правим в последствие. Много интересна жена, която се появи по един изключително интересен и много младежки начин. Аз няма да го забравя никога, защото първо тя се появи с едно много пламенно писмо, в което каза, след като аз написах един пост във Фейсбук, че има един човек, който очевидно се колебае дълго време дали да дойде в програмата и едно място непрекъснато освобождава за него. И много моля този човек да се хване в ръце и да дойде, защото наистина вече се уморих от това, да превъртаме всички участници. И тя го прочита това, тя ми го разказва това. И аз го прочитам и казвам, Боже, Биляна го е написала точно за мен, защото тя, аз през цялото време точно това правех. Ще отида, не, няма да отида, ще отида следващия път, не, няма да отида. И изведнъж прочитам това. Ти, човеко, който не можеш да вземеш това решение, ако обичаш, айде. И получавам писмо от нея и така нататък. Започва една кореспонденция в последните дни, буквално преди да започне 5-дневната програма, и тя ми изпраща данните, които аз я карам да попълня. И започвам да чета годината и на раждане и виждам примерно 39-та година. И чета и си казвам, о Боже, то човек толкова вече е ушашавен от всичко това, че си объркал годината на раждане, и си казвам, сигурно е 93-та. Правиме нещо друго, тя пак трябва да попълни данните си и виждам отново 39-та година и си казвам нещо. Говоря с Лили и Калина, защото ние тогава сме в 10-дневната версия на програмата и аз работя с Георгина дистанционно и изобщо не знам. И правя и виртуална среща с Лили и Калина и след като свърши срещата и само ги чакам да се появят и казвам 39-та или 93-та? И те казаха 39-та. И аз, моля. Дойде една жена, опъната, като поконец, събрана, с невероятен живот, който тя... Енергична. Едва ме удържахме да не говори, но въпреки всичко успя. Накрая разказа толкова свежи неща, когато имахме обща среща. На йогата имаше участници на по 20, 25, 30 години. Те не можеха изобщо да й се опрат на малкия пръст и беше изключително много добра. Точно в този момент младите участници имаха нужда точно от Георгина, за да видят какво може да направи един човек на тази възраст. И няма да забравя никога, защото много беше такава. И много приличаше. Всъщност мисля, че най-младия участник и бяха заедно. Всъщност този млад участник имаше много съпротиви. Искаше да си отива. Едва го удържахме, но го удържахме. Но готиното в нея и в другия ни възрастен участник, който беше на 70 и няколко години, е това, което видях в тяхното любопитство. Не да кажат, аз вече всичко съм видял, всичко съм преживял, какво повече ще ми кажат някакви девойчета, там дето правят някакви ретритчета, някакви неща. Не, те идват толкова отворени тия хора, толкова много неща искат да знаят. Изключително, просто помня
помня детайли от тяхното участие. И на него, 70 и не помня колко години, няма значение, и на Георгина. Много е хубаво план да бъда. Да. Между другото, ние от фондация Мога сам, която преди години, заедно с Калина, тя много ме подкрепи в това. Дори заедно измислихме името Мога сам в кухнята на квартирата, в която живеех тогава. Дебатирахме, си спомням дали да се казва Можеш сам или Мога сам. И тогава си спомням, Калина каза, всъщност Можеш сам означава, че ти казваш на някой, че той може. А когато се повтаря Мога сам, това вече си е санкалпа. Така че така е измислено името на фондация Мога сам. И ние в фондацията се опитваме да помагаме на хора, които не могат финансово да си позволят различни неща и съфинансираме ги. Никога не поемаме изцяло пълно финансиране, защото от годините разбрах, че това не е добра стратегия. Човек трябва да участва и когато има участие парично, тогава и отговорността към себе си е съвсем различна. Но защо казвам това? Защото и извън план да бъда, вие се срещате с много хора, които и са били в план да бъда, и не са били в план да бъда, и продължават да работят. Някои от тях подкрепяме и с фондацията. Лили, ти си в проекта Изборът. Вече 2 години, откакто съществува този проект, и трябва да ти кажа, че това, което споделят хората, наистина е разкошно. Това, което участниците в Изборът, ти какво би казала 2 години по-късно, не знам с колко човек си работил, в смисъл това е информация, която ние не искаме да знаем, но искам да знам какво е твоето общо мнение. Какво можем да направим още? Можем ли да направим още нещо? Някакви идеи, ако имаш. Какво мислиш за хората, които идват при тебе през програмата Изборът? Има разлика между хората, които идваха без собствено участие и тези, които идват сега с тази ново формулирани условия. Виждам, че не винаги сработва връзката терапевт-пациент, както и в друг тип терапии. Но когато човек идва мотивиран, има няколко фактора, които влияят на това този вид взаимоотношения да е полезен. Едно от тях е мотивацията. Колкото е по-мотивиран човека, толкова повече се случва и процес. Другото е, когато има подкрепа на близките си. Хората, които нямат подкрепа на близки, които са по-несигурни, като че ли в това, което им се случва в личен житейски план, по-трудно се закрепват и укрепват. Въпреки че може би и те, и повече те имат нужда. Не знам дали ти отговарям точно на въпросите, но... Отговаряш ми, просто замислих, че ние предложихме два лъча на тази програма. Едната е, в която да влизат хора с някакви здравословни казуси, които да подкрепят своето изцеление, лечението си заедно с работа и с психиката, със своето ментално здраве. И втория лъч беше към близките. Да. Тоест, близки. И никой не се записа. И никой не се записа. Ти даже беше човека, който беше готов да прави групови терапии с близките. Да. И когато е нарушена вече когнитивната функция, тогава наистина тези процеси са по-скоро е добре да отидат към физическа подкрепа и терапия. И какво смяташ, в смисъл, понеже ние сключваме договори за 3 месеца, някои от тях ги подновяваме за още 3 или още 3, зависи от човека, от мнението на неговия терапевт. Мислиш ли, че в този смисъл това е окей, или може да бъде подобрено в някаква посока? Мисля, че това е правилният път. Да има по-кратък срок и след това да има отново ремотивиране. Отново да се мотивират хората, отново да премислят и с терапевта си. Полезни ли са тези срещи? Не са ли полезни? С теб ли да продължа или с друг? Въпреки, че хубаво е това да се разговори с терапевта. Хубаво е самият терапевт да предлага такива въпроси. Дали пациента го усеща това полезно.
Аз от вас знам, от тебе по-скоро. Понякога самата модалност на терапия не е най-подходяща. Това също може да се разговори. Mm-hmm. От теб знам, сме го говорили това и с Калина сме си го говорили за ритъма на терапиите. Затова един човек, като реши да тръгне на терапия, всъщност как ходи на терапия? Има ли някакъв ритъм, някаква последователност или когато му хрумне? Просто решава, че днес ще се обади и ако има свободен час, може да отиде при Лили или при Калина. След един месец пак като му се... И аз лично, понеже не вярвам в този подход, не вярвам, че той може да работиш за поддържащи терапии, но не е когато трябва да задълбаеш и да решаваш някаква проблематика. Вие, психотерапевтите, не се месите, така да се каже, в тези решения, в този ритъм. Тоест, няма го от вас това условие задължително човека да си направи ритъм. Тоест, като запишете една терапия, да му кажете, сега ще запишем една и ще запишем още 5, които ще бъдат всяка седмица по една, в следващите си колко седмици. Вие не го правите това. Нали? Ами не е точно така. Значи първо аз след първата среща искам човека да помисли, а не веднага, докато сме там, някакси да се почувства пресиран за това да записва още 5 напред. И той, ако след 5 месеца се сети за това? Значи не съм му аз човека, или не му е този процес, или не е готов. Защото иначе ще се плъзга по повърхността. Хубаво, ние ще запишем тези терапии. Той ще се чувства принуден да дойде, но ще се плъзгаме. Мотивацията му ще е външна. Затова след първата среща аз ги оставям хората да решат, освен ако не са твърдо решили вече в момента. Оставям ги да решат и да ми се обадят. След като ми се обадят, аз вече им препоръчвам дали ритмично, седмично, дали през 2 седмици, дали веднъж на месец. Ти какво мислиш, Калинка, за този ритъм? Ние с тебе сме го обсъждали многократно. Когато човек реши да прави терапия... Когато нещо е терапия, то трябва да има ритъм. Терапията и ритъма са знак на равенство. При Мехо е различно. Много зависи от индивидуалните нужди на човека. Мисля, че при психотерапията сега да не говоря аз за нещо, което не съм. Нали? Но аз говоря като човек, който лично за себе си е минал през психотерапевтичен процес в рамките на 5 години. Аз работих с моя психотерапевт 5 години, с прекъсване единствено за ваканции, някакви пътувания леки. Имах си един ден, мисля, че беше четвъртък в 11 часа и този час не се наруши в 5 години. Моя психотерапевт тогава успя да ме мотивира и да ме убеди не веднага. В началото аз му бягах, което е типично за началото на такива терапии, които разкопават, нали, нещата. Малко му бягах, но той ме убеди, че ако искам да имам напредък и промяна във връзка, с която съм го потърсила, трябва да спазя ритъм един път седмично. И аз постепенно влязах в този ритъм, убедих се и след 5 години мога да кажа, че това беше нещото. Така трябваше да бъде. И съм му благодарна, че влезе и той в този ритъм, защото и за терапевта не е лесно да спазва ритъм. Да, ние с теб имаме лично преживяване за влизане в ритъм. Когато аз, понеже много обичам ритъма, и когато аз започнах да правя Йомейхо преди 15 години, може би вече станаха много. И тогава казах... един мой учител по ритъма. Точно бях казала това на Калинка. Искам, примерно, сега вече с теб имахме вторник сутрин, имахме час. Вторник в 11 часа, край, точка. Няма вали, трещи, нещо се случва. Всеки вторник в 11 часа ние сме заедно с теб и правиме това. Само да спомена, Лили, че хората, които отговориха на анкетата и които дадоха своята обратна връзка, тя е анонимна, разбира се, ние не знаем кой пише, но едно от нещата, които те определят като много успешни, е това, че е имал този елемент на задължителност, което знаеш, че аз съм царица на задължителните елементи и на строгостта в дисциплината и в ритъма. Хора не става без дисциплина и без ритъм. Дисциплината е изключително важно нещо, но те сега разбират същото, както го казва и Калина, че нали, в началото им е било най-вероятно да си казали, те хубаво викат, нали, всяка седмица поведнъж, ама аз най-вероятно, ако отмена 1-2, нищо няма да стане, нали, там с... Ами не, те разбират много бързо, че точно този ритъм започва да ги подрежда по един уникален начин и те започват дори да се
как да кажа, не да се подготвят, някакси цялото започва да се чувства по-спокойно. Сега ще имам такава терапия, после ще имам нещо друго, после ще направя. И той започва да им помага да изградат и другия ритъм. Защото ритъм се гради с две опорни точки слагаш и започваш около тях да въртиш всичко останало. Така че те са благодарни за това, да знаеш. Аз казвам, да, знам, че го казвам това, но дисциплината, свободно. Това, че идва от теб, е окей. Аз съм просто не е от мен. Аз съм задължителния елемент. Иначе аз като аргументация, че наистина се копае, когато е ежеседмично, поне първите отсечки, и след това вече се решава кога да се премине на поддържаща и на... Ти като терапевт, нали, това ти е всъщност най-голямото удовлетворение, да видиш как последователна ритмична работа дава резултат, нали? Да. И да тебе така, Калинка. Да. И след това лека по лека да почна да не ги виждам. Разкошно е, нали? Това е пълен разкош. Това е истината, не да ходиш 20 години на психотерапия. Мисля, че това означава, че има грешка. Терапията трябва да даде сечива, които да помогнат човека да стане свободен от терапията. Да, но, например, аз си продължавам да си хода на моите срещи ежеседмични, освен когато пътувам. Това си лична терапия. Лична. И нямам никакво намерение да спирам. Никакво намерение. Първо, защото заради професията ми това е задължително. Да. Но дори да нямах тази професия, това, че имам 1 час на седмица, и то, нали, с някакви паузи също от ваканции, аз имам момент на размисъл за себе си, навътре, без някой да ме оценява, без да ми дава съвети. Да. Това за мен е безценно. Така че аз със сигурност не ми е това идеята, моите хора, които идват на срещи с мен, завинаги да зависят от мен. Но ако някой намери ценност в това, айде, може да не е седмично, може да е месечно, но аз го разбирам това. Зависят е всъщност... Не да не е зависимо, но да вижда ценност в тези срещи. А ти усещаш ли кога някой развива зависимост към това? Да. И какво правиш? Говорим го. Говориш веднага. Всичко, което се вижда в един процес, е важно да се извади, защото това е нещо, с което се работи. Както и тяхното недоверие. Или ако нещо не им харесва, или ако са гневни и на мен, и на... Въобще всичките тези неща са теми. А има ли тази тенденция обща, съвсем такова общо казано, хората идват на психотерапевт и някакси очакват, че ще си кажат въпросите и проблемите и отсрещния човека, застанал срещу тях, ще им даде отговорите. Чакат ли го това? Да, абсолютно доста често се случва, особено хора, които са в по-трудна ситуация. Всъщност това е още една причина, защо понякога терапията не работи, когато човек има нереалистични очаквания. Че някакви неща ще му се подредат или някой друг ще му ги подреди, или че ще се почувства по-добре, защото може и да не. Човек, когато се сблъска когато му паднат илюзиите, например, и се сблъска с реалността. Има тежки процеси. В смисъл, това си е копане, да си вгледаш в себе си, никак не е лесно. Понякога е мъчително дори. Минава се през тъмната гора, за да се излезе на полянка. Но няма друг начин. Аз поне... Не можеш да я прескочиш. Имаш разни шорткъти, които сега вече... Шорткъти през гората? Се през гората. Да, където се берат гъби, например, и други билки. Искаш да кажеш за гъбите нещо. Но преди да кажеш това, искам само, понеже хората слушат и сега си казват, сега да ходя ли на психотерапия, да не ходя ли, то ще трябва да минавам през гората и ще е някакво такова страшно. Защо е добре един човек да работи с психотерапевти, да се грижи за менталното си здраве, ако види, че някъде нещо не е както трябва, кои са сигналите за това. Лили, последните години едва започна да се говори за ментално здраве в света, не само в България. Това е тема табу. Хората се срамуват. Те не знаят какво е психотерапевт. Те си мислят, че ако някой им каже, не е лошо да се видиш с психотерапевти, и те си казват, аз не съм луд. Ти разбираш ли за какво невежество това въпрос? Така че за пръв път чуваш тези неща, които ти казвам, затова ли така ме погледна? Да, струва ти се крайно и невярно. Мисля, че последните години
имам чувство, че абсолютно всички хора искат да стават терапевти или че има терапевти на всеки ъгъл, особено в София. Така че моето усещане е малко по-различно, че всички хора са хукнали по терапевти. Че много хора стават терапевти е факт. Да. Че има терапевти на всеки ъгъл също е факт. Но че много хора изобщо не знаят какво да правят и не знаят какво е терапевт, също е факт. Да, сигурно. Просто искам да кажа, че все повече хора възприемат тази грижа за менталното си здраве като нещо нормално и естествено и ежедневно. Това исках да кажа също. Добре, и в смисъл, какво ако трябва да ме мотивираш, мене стои и слушам и свикам сега как да изобадя на тая Лили, тя ме изплаши, че ще ходим в гората и че не е лесно и че ще мина през някакви копанета и ще срещна с някакви неща, които са ми страшни. Какво би ми казала? Аз мога и да не избера теб, но просто искам да избера някой. Два сигнала има, може би, които сега се сещам, може да се използват. Едното е, когато усетиш или разбереш, че повтаряш един и същ модел на поведение, който не ти работи, който не ти харесва, от който страдаш. Дали ще е в взаимоотношения с родители, с деца, с партньор, с работа. Просто ако почне ако хванеш някаква повторяемост, която не ти харесва. Това е сигнал, че имаш нещо да си разкопаеш. Че имаш нещо, което можеш да осъзнаеш и да промениш. И също другото нещо е, че от някъде сме учени, че хората не се променят, което въобще не е вярно. Въобще не е вярно. Абсолютно всеки човек, във всеки един момент и всеки един аспект от себе си би могъл да промени, ако поиска. Има един такъв израз, който хората много често употребяват и казват: аз съм си такъв. Това много обичам. Когато дойде такъв човек при мен, аз потривам ръце, потривам ръце и казвам да се залаваме за работа. Да. Или това не е моето. Аз не разубеждавам хора всъщност. Знам. Ако някой така каже. Това не е моето. Не е. Добре. Знам, че не разубеждаваш хора и не ги караш да спазват дисциплина, но мисля ти си... Разкажи сега за гъбите. Трябва ли? Как е интересно е. Какво постигна? В смисъл, ти за себе си какво постигна с тази техника? Понеже съм имала тежки травми в детството и в юношеството, различни, и въпреки личната си терапия, въпреки че вече бях много навлязла в тази професия, имаше неща, в които опирах и не можех да отида отвъд. Тоест, или да си доразвия личната връзка, интимната, партньорската ми връзка, или нещо свързано с работа. Имах просто засечка. Няколко. Едното пък беше свързано и с смъртта. Така че след едно такава среща, поредна с смъртта по болници и прочие, аз осъзнах, че не може повече, а и децата ми някакси ми го казаха. И моето гадже, който още ми е гадже прекрасен, ми каза: отиваме в Холандия. И всъщност отидохме в Холандия. Тогава ми беше първата такава терапия. В терапевтичен начин се взимат гъби. И аз отидох абсолютно неподготвена, без никакви очаквания, просто така, да отида. И след това въобще дори забравих за това, но 6 месеца по-късно се обърнах назад и видях, че живота ми се е променил. Че аз присъствам в живота си по различен начин. Ти отиде, направи го, след това забрави за него. То просто си действа. Просто осъзнаването действа по този начин. С мека стъпка, но нещо ти се е случило. И след това отидох в рамките на 3 години, отидох на още 2 или още 3 такива терапевтични сесии. Не съм ходила на повече, но след това се обучих като такъв 3-годишна обучение с практика и така нататък. И просто резултатите са много... Ти си един от първите в България ли, които правят това? Знам, че има и други хора. Аз познавам само още едни, които използват по терапевтичен начин специфично гъби. Така че не знам дали съм първа, втора или една от многото. Аз не знам смисъл според мен. Правя ги тези неща в Холандия, където е единствено законно. Ти ги правиш там? Да. Там правя групи и индивидуални сесии. А твоите първи сесии индивидуални ли бяха? Тези, които казваш, че си отишла тогава за пръв път? Не, групови бяха. Да.
Как помага това на хората? Разкажи ми какво точно се случва. Мозъка става много пластичен в този момент и всъщност може да си пренаредиш матрицата, буквално. Особено когато си добре подготвен, защото има задължителна подготовка. Предварителна. Да, предварителна, както и задължителна интеграция, което е след това тази... Все повече всъщност се доказва, че за да ти сработи това, то не е магическо хапче, но за да ти сработи наистина за намеренията, с които си отишъл, е важно след това да си го интегрираш ритмично. И всъщност терапевт са ти до теб през цялото време, докато се случват някакви неща. Да. Ти губиш реалността, докато си под въздействието на влизаш тази в друга реалност. Променено състояние на съзнанието, се казва. И да, реалността във вътрешното пространство, както знаем и от медитациите. Значи ти самата, твоя личен опит е, че това много ти е помогнало и те е освободило от всичките тези запецвания, които си имал и не си разбирал от къде са. Разбирах, но не можех да ги преодолея. Разбирах. Всъщност, много често... В какви ситуации се препоръчва този метод? Аз много се опасявам да правя реклама, вид, нали, така да звучи, защото нали, мога много така въодушевено да говоря за тази тема, но много се опасявам. Хората се интересуват и ако ти, който правиш това... Аз вярвам, че това наистина може да допусне много повече хора да имат достъп до по-качествени промени. По-бързи също така. Да, това е шортката. Това с бързите промени... А няма ли обратна страна? Не, аз не съм познала и не знам за обратна страна. Освен когато не се прави по установените протоколи. Терапевтично. И терапевтично, да. А предварителната подготовка и след работата, която ти е след самата терапия, всъщност тя изисква твоето ангажиране, твоята отговорност лична. Не моята задължителна. Ако човека си има друг не терапевт... твоята, говоря за човека. Аз съм този, който искам да мина през това. Имам предварителна подготовка, към която трябва да се отнеса отговорно и да направя някакви неща, стъпки. След това да направя въпросното нещо и след това отново имам някакви неща, към които трябва да се отнеса отговорно или просто така си оставям да си действа хапчето. Хапчето, като казвам, имам предвид вълшебното. Сега, аз очевидно току-що ти разказах моята история, където първия път ми беше точно такъв. Без подготовка и без следвателна работа. Но въпреки това ми беше подействало явно по някакъв начин. Но следващите пъти го направих с добра подготовка и след това си работех работех с моят терапевт и беше различно откъртването. Нали? Добре, интересно ми е това, защото тепърва се говори за това нещо и хората търсят винаги шорткът. И ти така го нарече. И понеже ти си човек, който вече е обучен, прави това и ти си човека, който би трябвало да каже нещата, които един човек, който е любопитен, би искал да научи повече. Затова те разпитвам. Не да правиш реклама, просто това е нов инструмент. Много е важно да се каже, че това е важно да се взимат такива неща само в терапевтичен сетинг. И с човек, който е обучен по този и знае начин. какво ти дава. Да, и да каже, че в България не е законно. Добре. В Холандия, Португалия има такива варианти. Добре. Окей, няма да те питам повече. Питай ме, де. Не, ми исках да те питам статистиката, която има този вид терапия, какво казва. Кои са диагнозите, психичните проблеми и диагнози, които добре се въздействат от тази терапия? Тя в момента е в процес на разрешаване за ползване, но това, за което се изследват част от тези неща, са депресии, които са резистентни към лекарства, т.е. тежки депресии, посттравматичен синдром, стресов синдром, тревожност, паникатаки. Зависимости. Зависимости. Да. Добре. Интересно е това много и тепърво ще навлиза и понеже има и голямо поле за някакъв вид спекулации, за правене на неща, които не са
съвсем безобидни, да не ги нарека, даже изобщо не са безобидни. Затова те разпитвам, за да бъдат хората внимателни, защото понякога е така от невежество и подмамени от примерно по-ниска цена, някой казал някакви неща, пък те точно не ги разбрали и след това изведнъж се оказват в ситуация, в която не могат да излязат. Да, и при мен са идвали хора, които са травмирани, имат травма от такъв процес и всъщност след това работим с тази травма, защото в такъв момент човек е много крехък. Да, хора, бъдете внимателни към това, което правите. Ние подхождаме отговорно към всяко едно нещо, за което говорим и което правим, особено пък в тази програма, в която идват едни хора и ние поемаме отговорността за тях. И така, Калинка, ти какво всъщност от 2019 година до сега, сега сме вече 2025, започнахме, какво забелязваш в себе си като промяна, защото тази програма работи на всички нива, включително на всички, които сме в нея. О, да, много. Работи. Аз първо за себе си работя в тази програма с Лили. Винаги в една от групите, двете, с които тя работи през деня, аз се включвам като участник за себе си. И копам, как се казва, за себе си всеки път. Започвам от ново място, стигам на друго място. Направо съм удивена колко много работа има. Самам самата аз. По принцип аз вярвам, и това съм го чувала от един от моите учители в терапиите, на всяка стъпка, която човек прави да подобри себе си в терапията, с която се занимава, примерно с Юмейхо или с едно с какво, с психотерапия, на всяка стъпка, която прави да подобри себе си като терапевт, трябва да направи 7 стъпки да подобри себе си като личност. Личните си качества, човешките си качества. Така че аз следвам този съвет, вярвам в него, особено след процеса в Plan to Be, защото той си е процес и за мен, терапевтичен. Също така съм много впечатлена от начина, по който израсна групата и мейхотерапевти. Тоест в началото си спомня, че ни беше много трудно да намерим хора, които да бъдат терапевти в Plan to Be. Сега вече има така голям набор от възможности. Много хора, които искат да бъдат терапевти в Plan to Be и разбират бонуса за себе си, да участват самите те за себе си в този процес. И това как израсна школата, благодарение на Plan to Be, просто това е един невероятен принос на процеса Plan to Be към израстването на школата. Да, ние го осъзнахме сравнително скоро, когато ти всъщност отида на един семинар и ме помоли да направим една презентация заедно, за да представиш на международния семинар, на който отиваш, какво правим ние в България за Юмейхо, школата и развитието изобщо на тази терапия. Всеки Plan to Be си е един Юмейхо семинар, много пълноценен. Сега и теб ще те питам, не го приемайте това като примерно, че ви карам да осъждате нещо, което съществува, а по-скоро да накараме хората да бъдат внимателни. Защото аз контактувам с тези хора непрекъснато, те непрекъснато ми задават въпроси от сорта, нали, свързано с терапиите, с терапевтите, пък кой какъв е, пък защо е такъв. Същото важи за юмейхотерапевтите. Ти знаеш много добре и много хора ми казват, ама чак сега ти говориш за Юмейхо, аз знаеш ли, че ходя на Юмейхо, но то не е това, което ти разказваш. Как всъщност да разберем, защото много хора се именуват, титулуват юмейхотерапевти. Кое е то, което всъщност може веднага да разбере, че това не е точно юмейхотерапия? Ти си един от най-големите майстори в България, така че... В България има майсторска школа, не съм единствен. Ти не си единствена, казах един от най-големите. Да, аз съм един от учителите в България с степен в Юмейхо, която ми дава право да преподавам. Ама и също си много, много в това да пазиш чистотата. О, да. Така, за мен чистотата, метода, отговорността към работата, пациента, процеса са свещени. Така и на това уча моите ученици. Но не мога да отговарям за всички. Нали? И наистина винаги казвам, сега вече като йога да кажа, има си карма. Нали? Някои хора намират неподходящите хора.
Между другото, в България това не е много добре регламентирано. В Германия знам, че има едни курсове, които са за всички хора, които искат да се нарекат терапевти. Трябва да минат през този едногодишен или двугодишен курс, който включва психология на терапевтичната работа, медицина, всякакви такива неща. За всички терапевти. Може да е Бахов терапевт, с масла, с това. И този курс има една основна цел, изведена с главни букви, да не се навреди на народното здраве. И когато човек иска да е терапевт, трябва да мине такъв курс, да получи този сертификат и до своето изкуство, с което се занимава, да сложи това, че е минал и няма да навреди много ми харесва на своето изкуство. На което няма, да, не, нали... Да, своето изкуство. Аз го разбирам и терапията разбирам като изкуство. Всяка една терапия. И да сложа, че няма да навреди на народното здраве и така този сертификат му дава тази гаранция. В България нямаме такава сертификация и това е нещо, което мисля, че е много голяма празнина и липса в нашата обществена уредба. Той един вид не може да прави каквото си иска, защото единствените хора, които могат да се нарекат терапевти, са хората с медицинско образование. Тоест трябва да се завърши медицина или медицинските полувисши институти. А пък, например, в една Германия това не е така. Може да си завършил всякакви курсове, както и Юмейхо школата и така. И можеш да се наречеш терапевт, да си отвориш терапевтична практика, но трябва да си завършил ето този унифициран за цяла Германия начин да не навредиш на народното здраве. И те са го направили, да може. Тук нямаме такова нещо, а пък хора за медицински лица пък не се интересуват, всички да работят някакви алтернативни терапии. Така че сега в Юмейхо системата и школата имаме един сайт, в който пише сертифицирани Юмейхо преподаватели, лицензирани Юмейхо терапевти и преподаватели. И има го този официален списък, който би могъл през него, например, човек да потърси Юмейхо терапевт. Но не са регламентирани нещата. При психотерапията е по-добре, защото там си ясно какви са сертификации, какви са изискванията и хората. Но както каза Лили, в момента на всеки ъгъл има по 5, които чакат сертифициране. Много са. Оттам нататък много стана модерно просто. Остава в ръцете на самия човек, кого е срещнал и сам да си усети дали това е неговия човек и да го смени, ако не е окей. Не само на самия човек, който търси помощ, на всички хора остава в отговорността, защото той в Хипократовата клетва пише първо не вреди, но ако то не ти е вътре, това усещане за първо не вреди, аз познавам представители на тази професия, които изобщо не им дреме. Ни Хипократова клетва, ни нищо. Но познавам и такива, които дори не са завършили медицина, но това им е основното нещо, което ги води. Отговорността към това, което правят, казват и всичко, което може да... Така че отговорността е обща и невежеството, както невежеството също е общо, така както всички трябва да имаме повече знание и затова тогава ще си намираме и по-добри терапевти, ще знаем какво да говорим с тях, как да се свързваме помежду си, а не просто идвам и очаквам да ми решиш всичките. Препоръките са, между другото, добро нещо. При мен много хора идват, и по всички идват почти през препоръки, един на друг, да. Това е нещо много надежно в терапията. Аз не отивам някъде за здравето си без препоръка, например. И когато получавам препоръката, пък си давам сметка от кого я получавам, какво мога през това да очаквам. Така че винаги е хубаво да имаш това нещо. Добре, ти също контактуваш, както с Лили, зачекнахме този въпрос с хората, които са в програмата Изборът и тя работи с тях. Ти също контактуваш с доста хора, които идват и през фондацията, и изобщо с някакви вече здравословни казуси. Кое е основното нещо, в което всъщност, освен като терапевти, освен чисто физически, можеш да въздействаш на техните тела, какво друго се опитваш да им кажеш на тия хора, някакси да им внушиш, да... Много е важно терапията да те извади от зоната на комфорта. Да не ти е удобно.
Да, защото именно в тази зона на комфорта се случва това болестотворно нещо, това болестотворен процес. В йога, нали, четвъртата причина за страданието е нежеланието да напуснеш зоната на комфорта. И всъщност всяка терапия, според мен, това трябва да прави плавно. Това не важи ли при вас? Абсолютно същото. Ема ти ги оставаш да мислят по 6 месеца, не ги вадиш от зоната на комфорта. Не. Не, просто опитвам да... Да им я покажа, да видя в каква рамка са се затворили и да осъзнаят, че се намират на място, което е по-добре да напуснат, по-добре да намерят изход от него. И това не е трудно, и не е лесно. Не е лесно. Никак. Не е лесно, но дори само през тялото, примерно, Венхо влиза през тялото, пък стига много по-далеч от това. Телесните усещания много осъзнаване могат да дадат по един такъв, на пръв поглед, заобиколен път. И двете имате невероятен арсенал от инструменти. И имате много такова силно вътрешно желание да сте истински в подкрепа и помощ в изцелението на някой човек, независимо дали се лекува физиката или психиката. Пък така събрани заедно сте направо армия. Наистина, аз за пореден път, не го правя за първ път, но за пореден път осъзнавам как просто тази програма е трябвало да се случи. И за това се случва по този начин, по който се случва в момента. И затова сме заедно във всичко това. И защото имаме в основните си ценности много общи неща. И те ни държат по един уникален начин. В момента си давам сметка за това отново и си благодаря и на себе си, че не се отказах и че не си казах, това няма как да стане, не се въобразявай. Ами се осмелих да го споделя и Калинка ми повярва и направи всичко възможно да си намери най-добрия партньор възможен в този свят. Да, и след това вече... И след това Лили се разгърна и тя и стана точно това, което в момента се случва. Всъщност избора ми на Лили е страхотна. Аз знам през какво мина, докато всъщност се стигне до... Аз минах през процес, който накрая стигнах до Лили и се оказа, че това е просто... Това е то. Това е още едно доказателство, това, че когато нещо не стане така, както си го наумил, то означава, че то не е най-доброто и затова не става. Просто имай търпението да се... малко да се отдръпнеш, да изчакаш, то ще се случи най-доброто. Момичета, искате ли да кажете нещо за финал? Предстои ни следващото издание. Не сте видяли още голямата група, която се е събрала Шарана. Скоро на 10 марта среща с новата група. С нетърпение очакваме. Да видим какво ще ни каже тя и как ще се нарича. Да. Нейния път. Изключително ти благодаря също така за това, че ни събра по този начин. Виж, то трябвало да се случи просто... Невероятен процес. Знаеш колко години само ми седеше в главата и на тефтерите? Също много ти благодаря, че винаги участваш. Защото, нали, ние с Лили водим процеса. Ти си там и твоето мълчаливо присъствие има също много водещо значение. Много искам да съм заедно с хората, защото съм ми обещала, че ще бъда заедно с тях в това. Да. Защото тя за това беше създадена програмата. Те ме провокираха. Казаха, моля те, измисли нещо, за да правим това заедно. И аз трябва да съм заедно с тях, защото съм го обещала. И защото за мен също тази програма е изключително важна. Аз в нея всъщност направих своите големи открития. В нея се разделих с неща, които ми пречеха и ми тежаха. С ваша помощ всичко това се случи в рамките на тези 6 години и всичките 14 издания, в които съм била и в които съм повтаряла едно и също понякога и си казвам, това защо миналата година не ме впечатли толкова, колкото тази година? Това е смисъл да повтаряме едно и също нещо. Защото виждаме как се развиваме ние и правиме това най-важно сравнение мен с мене си. Благодаря ви още веднъж за това, че правим това заедно, че не спирате, че го правите наистина с страст и че предстои съвсем скоро да сме отново заедно. Имам
подарък за вас. Охо. Да. Чакай, че тук тази гривничка много шум създаде. Ето това е за теб, а това е за теб. О, много ти благодаря. Това е от моята калиграфа теб. новата страст, калиграфията. И всяка сутрин част от моята медитация е да нарисувам съня си, себе си, това, което усещам и така нататък. Тези две неща са рисувани в 2 поредни сутрини. И всъщност, да. Едно за теб, едно за мен ли? Реших да го направя и си казах кое е за Лили, кое е за Калина. Те просто се подредиха точно така, както ги попитах. Така че, да, с този подарък искам да ви благодаря още веднъж и да ви кажа, че много ви обичам. Имате ли финални думи? Имате ли финални думи? Ами аз имам план да бъда. И аз да бъда. Да бъда? Да. Бъдете. Бъдете, да бъдем заедно, да ни има и да правиме все така хубави, удовлетворяващи неща и... Бъднини, светли. Да. Преди да кажа финал, това, което съм си намислила за финал, искам само да кажа, че много често в България се използва един израз, който сега просто се сетих, че много неща започват много хубаво и след това се развалят във времето. И примерно, този ресторант много хубаво, кухнята беше прекрасна от началото и примерно само 8 месеца по-късно всичко се е развалило. Или нещо друго. Някой го е направил, след това, българска работа накрая вече е развалено. Ние сме създали нещо, което е супер устойчиво във времето. И то става все по-хубаво с времето. Разбирате ли, то като сирането, онова, дето седи, става все по-хубаво. И виното. И виното, и всички хубави и красиви неща. Така че, момичета, благодаря ви за този шедьовър. И пак ще отговоря на тези, които ще ме питат, и сега ще го направя предварително. Не го правиме на Бали, защото няма никакъв смисъл да ходиме на Бали, какво беше, Шри-Ланка, Коста Рика и всякакви други екзотични места, които са достойни за пътуване, за разглеждане, за загубване в тях. Но това, което ние правим в план да бъда, няма нужда от тази умора, която се натрупва от пътуването, защото ние искаме да отидем на място, което просто да си свършим работата. Затова не ходиме на екзотични дестинации. Всеки път ме питат, защо не го правите. Наистина, аз се чудя, че защо го казваш това. Го казвам, защото е много модерно да се ходи на други места да се правят ретрити. Това е не просто ретрит. Това е истински трансформираща, изключително сложна за организация и много специална програма, която се прави с много хора, с много любов и много доверие. Благодаря ви още веднъж. Ще завърша с нещо, което е част от програмата, защото е част от Калина и част от новата книга, която предстои да излезе. Не мога да кажа още кога, защото самата Калина все още работи върху новото издание на книгата, но тя ще бъде втората книга от поредицата Белите книги, които план да бъде издава. И ще ви прочета нещо, което на мен е много любимо и много ме връща винаги в всичките издания на план да бъда. И това е един, как се казва, стихотворение или поема? Как го наричаш? Стихотворение. Добре, което Калина ни рецитира много често и то се казва мантра. Ще преброя с поглед всички тухли в стената. Ще се издигна с чайката, която не знам защо прелита винаги от тук. Ще преброя и керамидите, и плочите в двора, и фенерите, и от броенето ще дойде онзи унес, който ще ми шепне, че този строг и хаотичен град, че аз и ти сме част от името на Бог, че пътят ни е начертан отгоре, от високо и можеш да го видиш от небето с бинокъл. Как от любов са избояли рози, хръсталаци, бурени, смъртта го е дарила със сенки, с кътчета притулени, а истината с вечност.